Братя и сестри, искам да славя моя Бог, защото Той заслужава. Той извърши най-голямото нещо в моя живот. Защото на 25 ноември на моето дете стана лошо. И ние извикахме Линейка да дойде. Закараха ни с нея в Олденбург, в болницата, братя и сестри. И там ми казаха, че моето дете има порок на сърцето и така се е родило. И ще трябва да му направят операция. Но аз вярвах в Господ, че Той ще победи. Но аз, братя и сестри, си казах, оплаших се за моето дете, но казах, Бог е велик, Бог може. И знам, че Бог ще изцели. И те ме оставиха там, брати и сестри. И на другата сутрин лекарят дойде и ми каза лекарят, че операцията ще след няколко време ще направят час или след няколко месеца. И ми каза точно как е сърцето, че сърцето има дупка и единият канал е затикнат и не може да направи кръвообращение, няма въздух. И операцията трябва да се направи, но трябва да направят термин. И аз си казах, моят Господ ще ме чуе и няма да се наложи тази операция. През това време ние ще ходиме по църквите, ще викаме хора, ще се молят и няма да се предстои тази операция. Но моят Бог направи така, че аз да гледам пред моите очи чудесата, как Той живи и работи с нас. На другата сутрин се събудих и моето дете беше. Той се вложило, нямаше вече въздух, нямаше вече живот за нея. И те се обадиха в една болница да ме преместят, че трябва незабавно да се оперира, че моето дете вече не може да живее така. И ми казаха, брати и сестри, че мен няма да ме вземат, ще дойде линейката да вземе само моето дете, а майката остава. Но аз извиках към Бог и казах, Боже, не позволявай моето дете само да отива там. Брати и сестри, те я взеха от моите ръце. Едната сестра падна до мен и ми казва, ще ти гледам детето, не се притеснявай. Аз нямах сили, брати и сестри, нямах сили да излизам отвътре, да си тръгна и да я остави. И те я взеха, брати и сестри, и я сложиха на носилката. Но аз нищо не съм видяла, брати и сестри, защото само плачех и виках към Бог. Беше вътре моят брат, снага ми, майка ми, моя съпруг. И те ми казват, брати и сестри, че те като взеха моето момиче от ръцете ми и я сложиха на носилката, сърцето и спря. И не работеше сърцето й. И моята майка дойде и ме вдигна и ме сложи до нея. И аз като я прегърнах, сърцето й започна да тупти. И тогава вече лекарите се обадиха тук в тази болница, в Киев. И казаха, че трябва да вземат и майката, иначе бебето не може без майката. Сърцето спира, защото Бог е жив и знае нашите нужди. След това, брати и сестри, може би като се качихме в линейката, пътувахме около 5 минути от тази болница в Олденбург. И линейката внезапно е спряла. И аз си помислих, Боже, какво ли става сега? Тази болница е много далеч от Олденбург, на 300 км. И аз казвам, Боже, какво ли става сега? Тук някъде ли има някаква болница? Какво ли става, когато ме изкара от линейката, брати и сестри? Аз почувствах Бог как работи върху моето дете, защото видях един голям хеликоптер. Той беше един голям огромен червен и покрай мен се събраха всички хора, тези, които работят. И аз видях Бог в очите им и видях Господ как работи с тях. И те ни качиха в хеликоптера, брати и сестри, но моят Бог беше през цялото време с мене. Аз чувствах Бог как работи с
с моето дете. И знаех, че Бог може да я изцели. Докараха ме тук, брати и сестри. И те тогава ми казаха, че бебето ще се оперира или в понеделник. Ако се влоши, може и по-рано в петък. И аз казах: Господи, аз ти давам целия си живот и цялото си сърце. И ти обещавам, че цял живот ще служа за тебе. Бебето ми се е влошило, брати и сестри. Детето ми се е влошило. И операцията станала още в петък. Но когато дойде лекарят, когато я закараме до операционната с баща й, аз се доприех до лекаря и казах: Господи, ти работи с него. И на всеки един подпис аз съм плакала и се молих пред Бог, Бог да ми я върне жива. И така, брати и сестри, аз направих един завет с Бог. Защото аз му казах: Господи, давам ти целия си живот, цялото си сърце. Ти обещавам, Господи, че цял живот с моето семейство, с моите деца ще ти служи, Исусе. Само ми върни моята Красимира жива и здрава, татко мой. И тогава я дадох на лекарите за операция. Преди една седмица в петък. И те я оперираха и аз много съм уповавала на Бог. И благодари Бог да благослови всички брати и сестри, които ме подкрепиха в тази молитва за моето дете. Но много имах сила, Господи, ти ме облече с твоето всеоръжие. Такава сила имах, че падах на колене и се молих и благодарих на Бог, че Той ще ми я върне. Просто доверих се, брати и сестри, на Бог и знаех, че Бог ще ми я върне пак жива и здрава в моите ръце. Операцията беше 4 часа и нещо, близо 5 часа. След това дойде една преводачка, дойде и една сестра да ме извика, че изкараха вече малката от операционната. И аз влезнах вътре с баща и брати и сестри. И когато беше тя на детското легло, тя не приличаше на себе си. Сено съм гледала някакво друго бебе. Тя беше напутата като балон. Сякаш не гледах с нея, но казах, паднах на колене пред леглото. Казах: Господи, искам тя да се събуди, да иска да яде, татко мой. Искам всичко в нея да е наред. И като станахме с баща и като се помолихме, и аз я повиках на име: Красимира, айде ми чая, байтики. И тя си отвори очите. Бог ми показа, че тя ще живее дълги години. Защото аз му дадох целият си живот. След това, брати и сестри, моя съпруг се е пребрал, моите родители, аз останах сама. Тук ми дадох една стая, в другата ще да живея. Но Бог ми е дал много сила и много се молих, брати и сестри. Сигурно не помня някои неща. Каквото помня, това казвам, брати и сестри. На другия ден аз бях до нея. Тя беше в интензивното. И един лекар идва и ми казва: детето ти не е добре, защото от едната страна белия дроб се е свил. И ще трябва да им караме още един маркуч. Тя имаше много маркучи, брати и сестри. Имаше 2 в носа. Едно имаше в устата. Едно имаше до крачето. И следващото беше до ребрата. Защото белият ти дроб беше малко се е свил. И аз се оплаших като всяка една майка. Но те долу-татък, че те ми изкараха и започнах да се моля. И почувствах, брати и сестри, Бог как ме прегръща. Как Бог ме прегръща и ми казва: всичко ще е наред, твоята Красимира ще живее. Аз паднах, брати и сестри, на фотиела, като се помолих и почувствах топлината. Почувствах Бог как работи с тия лекари. И как Той ще изцери чрез тия лекари. Моят съпруг тръгна да дойде с моя брат, че аз се оплаших. И на другата сутрин ние дойдохме. И лекарите ми казаха, че всичко в нея е възстановено. Слава на Бога, брати и сестри, че тя много е добре. И тя се
Казаха ми, че е добре. Тя е седяла в интензивното или 2 или 3 дена, брати и сестри, не помня. Сигурно и повече. И вече ме преместиха в стая с нея преди 2 или 3 дена. И благодаря на моя жив Бог, че аз направих един завет с него. Казах му, че му дам целият си живот и цял живот ще служа за него. Аз се обещах пред моя Бог, защото аз видях чудесата на Бог как работи с моето дете и как Бог е в моето дете и как той я изцерява. Защото аз видях в очите на лекарите любов, Божията любов, която Бог работи с тях. И имах доверие на Бог. Вярвах, че Бог ще я изцери и ще ми я върне. И слава на моя велик Бог, защото тя сега е много добре, брати и сестри. И абсолютно нищо няма по нея, брати и сестри. Ето я за слава на Бога. Благодаря на моя жив Бог, че Той ми я подари жива и здрава, възстановена в кръвта на Исуса. Всичко е наред. И благодаря на моя жив Бог. И много ще разказвам и ще кажа пред майки как да се молят и как да обещават на Бог и как да се отдават изцяло на Бог и да му се доверяват и да вярват, че Бог прави чудеса. Че ако не беше сега моят Бог, аз къде ли щях да бъда, брати и сестри? Къде ли щях да бъда аз сега, ако не беше моя Бог? Но аз видях Бог как работи, брати и сестри. Бог ми изпрати, Бог направи така, че аз не знаех за това в моето дете. Откакто се е родило в родилното, нищо не ми казаха, брати и сестри. Казаха ми, че бебето ми е много добре. И тя е живяла 8 месеца и половина, брати и сестри, с това сърце. Но аз казах на Бог: Боже, знаех, че Бог, ако каже само една дума, ако каже това сърце в името на Исуса, това старо сърце го връгам и поставям чисто ново. Знаех, брати и сестри, че само Бог може. И Бог го направи, защото Бог и свърли старото сърце и постави ново, с което ще му служи цял живот с сестрите си. За слава на Бога ще разказват за чудесата на Бог и ще служат за Бог. И аз ще служа с цялото ми семейство, защото Той заслужава. Бог иска само нашите сърца, брати и сестри, и да му се доверяваме и да вярваме, брати и сестри. Благодаря на Бог, че ми върна моята Красимира и цял живот ще му благодаря. Нека Бог да ви благослови, брати и сестри. Отдайте живота си на Бог и ще видите колко е хубаво, когато Бог работи и чувствате Божията любов във вашите сърца. Доверете се на Бог, брати и сестри. Благодаря на моя жив Бог. Слава да бъде вечно на Неговото име. Благодаря му от сърце и душа. Бог да бъде с вас, брати и сестри. Слава да е на името му.